Тестокапс. Здравейте, приятели! Както виждате, 20, как казват хора, нови Тестокапс. Нова партида. И сме говорили какво е Тестокапс. И всеки път казвам, аз съм инженер Никола Гераметов, вашия безплатен гайд в фитнес, хранене и тренировки. Ако изгледате видеото, ще разберете какво е това чудо Тестокапс. Ако харесвате моите видеа, препубликуйте ги за повече гледаемост. Ако не ги харесвате, хейтите, трябва ми на дедовия. Ако искате да го изгледате цялото видео, останете до края и го изгледайте в YouTube и в Patreon, защото тук всеки път казвам, вече ми свалят видеята. Ще говорим за тестостерон на дръжета Тестокапс. Ще показвам какво е, как се пие, какви странични ефекти има, какви полезни ефекти има и така нататък и така нататък. Приятно гледане от инженер Гюлеметов. Тестокапс от Тестохел. Топъл от Индия. Вижте. Сега ще покажа вътре какво представлява. Ето, отваряме го. Вижте, има си листовка. Оригинална рецепта. И отварям. Има 3 листчета с софт гел държета, които може да се приемат директно перорално или сунгвинално под езика да се смучат, така се усвояват най-добре. Сега обяснявам. Те не натоварват черния дроб, не натоварват половата система, не натоварват абсолютно нищо, нямат никакви странични ефекти, поради причината, че те се усвояват сунгвинално. Така. Сега обяснявам, вътре са държета по 40 мг всяко. Какви са дозите за TRT? Дозите за TRT са от 1 до 3 държета на ден в зависимост от килограмите. Примерно сутрин, обед и вечер преди храна. Сега ако тренирате и искате да имате мускулна маса и сила и така нататък, дозите са съвсем различни. Между 3 и 9 на ден. Това значи 3 пъти по 1, 3 пъти по 2, 3 пъти по 3, пак казано според килограмите. Какво ще рече това? Ако сте 80 кг, ви трябват поне 3 държета на ден. Ако сте 90, ви трябва 6. Ако сте 100 и нагоре, ви трябва 9. Няма никакви странични ефекти, може да ги взимате постоянно. Аз съм пробвал по 3, по 4, по 6 месеца, пускал съм си изследвания. Никакви проблеми нямам. Нито с либидото, нито със собствения тестостерон. Не натоварват абсолютно нищо. Не ароматизират, не влияят нито на гърди, нито на гласа, нито на косата. Нямат абсолютно никакви странични ефекти. Само висока наборен ефект, сила и бияча горе. Кой е разбрал?